Важно е да пазим традициите си, защото те винаги ще ни сплотяват като народ. Всяка прекрасна творба от съкровищницата на българския автентичен фолклор трябва да се съхранява ревностно за бъдещите поколения. Това е мисията на професор Любомир Пенев, кореняк доброжанец, професор по биология в Българската академия на науките и голям почитател на българския възрожденски дух. Аз съм се родил в едно доброжанско село и от малък съм присъствал и съм бил свидетел на прекрасните фолклорни празници в едни времена, когато селата бяха пълни с хора. Преди сигурно вече са станали 40 години за първи път дойдох в Банско. И в мига, в който влязах, в мига, в който чух банска песен, изпълнена от банскали, се влюбих толкова много в този край, че той стана моя втори роден край.